моята мнока, защо си тъжна? Кой отне усмивката ти от лицето? Кажи ми, мога ли да ти я върна? Защо тревожно ти топти сърцето? Два кладенеца са очите ми сълзят. Мъж дохожда с цветето до мен. Чакам устните му да се престрашат, да ми издумат, но мълчи смутен. Не сме, моме, как да ти продума, че който видите и мигом онемява. И как, кажи ми, той да те надума? Заговориш ли и птица се стаява? Той нека заговори, аз ще замълча. Ще слушам думите му занемяла. Ще съм кошута, няма да гълча. От гласа му ще отпивам зажадняла. Когато идва образа му, не видя ли как изглежда този таинствен мъж? Лицето му в тъмата не познали, не го ли спря и заговори ни веднъж? Ти защо реши, че вечер ме вестява? Как сети се, че образа му не съзирам? Я ми кажи, ти ли бе нощ ще стъдява? Ти си бил, сега вече те разбирам. Момето мнока, тайната ми разгада. Ти бил си съвсем същи, като в съня.